От швейцарско-френската граница, където бяхме миналата седмица, за да ви разкажем за тамошния специалитет, днес се пренасяме на Иберийския полуостров и по-точно на източния му бряг в региона на Валенсия. Градът, основан от римляните, е не само дом на известен футболен клуб, но и на уникален празник, който се чества точно по това време, между 14 и 18 март. Лас Файас е посветен на пролета и води началото си от ранното средновековие, когато имало обичай да се изнасят стари ненужни вече мебели и излязла от употреба посуда и да се палят насред улицата. През 19 век общината взима решение изгарянето да става извън чертите на града, за да се избегнат пожари. През миналото столетие вече вместо вещи от домакинството, хората започват да правят фигури от папие маше и да ги горят, като това се превръща в голяма веселба. Днес празникът е магнит за туристи и за любителите на пиратки и фойерверки, защото това са единствените дни, през които в Валенсия е разрешено да се гърми с подобна пиротехника. Патрон на празника е Дева Мария. Разбира се, по този повод в Валенсия и околностите се готвят и специални манджи. Най-известната от тях е паелията – ястия с сорис и различни добавки, приготвено в голям плосък тиган. Традицията изисква това да става на открит огън, а най-важните съставки, освен ориза, са шафран, заешко или пилешко месо, както и различни зарзавати. Думата паелия идва всъщност от каталунския, който доста се различава от кастилския и валенсианския испански и означава точно плосък метален тиган. Днес се използва както за готварския съд, така и за ястието. Испанската кухня е силно регионализирана и няма нещо като национално ястие. Въпреки това, паелята е известна из цялата страна, като в различните части се приготвят и различни вариации. Оризът в оригиналната паеля Валенсиана е характерен с жълтия си цвят, който получава от шафрана, една много популярна подправка в Испания. Към него се добавят нарязано на дребни парчета месо и домати, зелен фасул и много едър зрял боб. Завършеният вкус се получава след поръсване с сол, чесън и свежи клонки розмарин, които се слагат в последните минути на готвенето. Жителите на Валенсия са твърдо убедени, че най-добрата паелия се готви на огън от пини и бадемови клони. След като ястието е готово, тиганът се поставя на масата и насядалите около нея гладници загребват направо от него, без да ползват отделни чинини. След като паелята се разпространява из цялата страна, вече не е обвързана с празника Лас В посещаваните от туристи ресторанти се сервира всеки ден, но консервативната валенсианска домакиня я готви само в неделя, когато рибарите почиват и са си с семействата. В останалата част от страната традицията повелява паеля да се прави в четвъртък, като етнографите дават едно интересно обяснение за този факт. По време на своето управление, диктаторът Франко имал навика да излиза в четвъртък и да се храни навън. Поръчвал си винаги паеля и за това всички по-добри мадридски ресторанти започнали да я готвят точно в този ден. Друго обяснение намираме отново във факта, че в неделя рибарите почивали. За да стигне до вътрешността на страната, на понеделнишкия улов му трябвали няколко дни, по-точно до четвъртък, да зато и в най-затънтените селца, далече от всякакво море. Това бил денят за приготвяне на паеля с морски дарове. Като казах морски дарове, се сещам за една широко разпространена заблуда, която твърди, че в паелията има месо и миди с кариди и соленоводни мекотели. Това няма нищо общо с оригинала, а е измислица на предприемчиви ресторантьори в туристическите центрове на Испания. Пеля с морски дарове се прави, разбира се, но в исторически план тя се появява доста по-късно от първоначалния вариант с пилишко и заешко. Освен това, двете разновидности на ястието се готвят по различен начин и затова един традиционалист никога не би омешал месо и морски продукти. Днес паеля се сервира както в цялата страна, така и във всички испански ресторанти по света. Можете да си я сготвите и от дома, даже и специалните тигани се продават. Но нищо не може да се сравни с една паелия, приготвена на открит огън в Валенсия по време на Лас Фаяс. Затова, ако имате възможност, идете и се насладете на място. Преживяването си заслужава.